Здравейте, приятели! Добре дошли в моята кухня. Аз съм Иван, а вие сте с канала Sensory Sizzle. Днес ще приготвяме козунак. Козунака, както всички знаем, е традиционен за Великден. Има много рецепти за козунак, които може да намерите. В това видео ще видите моята рецепта. Ще бъде много интересно, много продукти има пред мене. Както винаги, ще готвиме без зрение. Така. Какво имам като продукти? Първо сухите ми продукти. Сухите ми продукти са брашно. В тази купа имам лукум, орехи, стафиди, които бях накиснал за една нощ в една супена лъжица ром и шоколад. Също така, като сухи продукти, ще ползвам суха мая и ванилия. Имам също и настъргана кора на портокал. Може да ползвате или портокал, или лимон, по ваш избор. Аз ще ползвам портокал. Така, приятели, в тази купа имам захар и яйца, които ще миксирам с този миксер. Трябва да се миксират много добре. И ще ви видя като ги миксирам. Нашите яйца са готови, разбити. Слагаме портокаловите кори и добавяме една супена лъжица приблизително ром. И ще го разбъркам с миксера отново. В тази чаша сгрях мляко. То трябва да е топло, не е горещо. И ще му добавя сухата мая. Сега в това брашно, в брашното ще направя дупка и ще изсипа течните ингредиенти. Ще започнем с яйцата първо. Сега слагаме млекото и маята. И така, приятели, след като го размесихме с лъжицата, започваме с ръцете, докато стане хубаво тесто. Ето така изглежда нашето тесто, приятели, добре размесено. Сега ще го оставя за около 45 минути до 1 час да почине, да си се надуе и ще пристъпим към следващия етап на нашата рецепта. И започнахме да разтягаме тестото, което е нашата следваща задача. Тук в тази чиния, в тази купичка имам масло и олио, равни количества. Ползвам тази лъжичка, слагам масло. Така. И започвам да разтягам тестото с ръце. Ето. Разтягаме. Така. След като го разтегнем до желания размер, единия взимаме и затваряме го като плик по диагонал, всичките краища, ето така. И тук продължаваме да наливаме масло и да разтягаме. Разтягаме. Така нашия козунак ще се получи на конци. Ето.
Разтягаме. Задачата е малко трудоемка, но пък си струва. Тестото е много добро, разтяга се отлично. Пак взимаме краищата, затваряме, така, така, така. И започваме наново цялата процедура. Докато вкараме всичкото масло и олио в тестото. Така, приятели, цялото масло е в тестото. От нас сега се иска да го разделиме на 3 горе-долу равни части. Okay. След като ги разделихме на топки и разтиламе тук по... Аз го разпълвам с ръцете. Не е много равно, обаче така ми е по-добре. Слагаме тук от шоколадите, стафидите и орехите. След като сложиме, така, и още малко, така, и след това го навиваме. Ще го навиеме. Даже още малко ще добавя ето тук. И го навиваме. Ето така. Навитата кора я слагаме в тавата. Ето така. Ето как заплетах, приятели, ето така изглежда. Бяха 3, направя ги в кръгла форма, заплетах ги и така изглежда нашия козунак. Сега ще го оставя за 4-5 часа и след това ще го печа. Нашия козунак е вече готов за печене. След 6 часа ето вижте как изглежда. Удвои, тъй повече размера си, запълни цялата тава. Още една процедура, която ще направим. В тази купичка имам белтък на едно яйце. Ще намажеме отгоре нашия козунак, преди да го изпечеме с тази четчица. След като го намажа с този белтък, имам ванилова захар, която ще поръсиме отгоре. Ще печеме козунака на 200 градуса по Целзий, 400 Фаренхайт за 10 минути и след това на 160 за още 50 минути, като гледаме да не изгори. Ще ви видя, когато козунака е изпечен. Нашият козунак е готов. Много е горещ, току-що е изваден от печката. Ето как изглежда. Мирише страхотно, предполагам, изглежда страхотно. Напълнил е тавата. За съжаление, няма да мога да го пробвам в днешното видео, защото този козунак е направен за утре. Утре е Великден и, както всички знаем, това е традиционно ястие за Великден. Ще го пробваме утре. Всички знаем, че козунака не е лесна рецепта, но пък си струва. Няма по-добро от домашното. Пробвайте го. Надявам се ви е харесало моето видео. Ако харесвате моята работа, подпишете се на моя канал. Харесвайте моите видеа.
споделите ги с приятели и ще ви видя в следващия ни епизод. Благодаря ви за вниманието.